Здравейте, приятели! Днес отново сте с вашия любим ютубър. И сега ще ви разкажа 5 факта за България. Първи факт е, че България се намира на Балканския полуостров, по-точно в Европа. А точно там живеем и ние. Континент се нарича голяма земна повърхност, създадена от държави. България, факт номер 2. България е създадена през 681 година от хан Аспарух. Той всъщност е много могъщ владетел. Факт номер 3. В България се намира една бактерия Lactobacillus, която произвежда киселото мляко. И точно в нашата държава се намира най-вкусното кисело мляко на света. Даже, както знам, го даваме на Япония, че го били харесали и да си го продават в техните магазини. Факт номер 4. Така, факт номер 4 е, че България е с най-висок връх на Балканския полуостров. Той се казва Мусала, а другите върхове се казват Вихрен, Котело, на Стара планина Ботев, Черни връх, Голям Перелик, Ком, Голям Богдан. И това са всички популярни върхове в България. Факт номер 5. В България се отглежда маслодайната роза, от която си правиме розово масло, което струва за поне 100 лева. И за това България е толкова прочута. България е втората по големина държава в Балканския полуостров. И така, надявам се фактите да са ви харесали. Но да знаете да се абонирате и да лайкнете видеото. А отдолу в линка, долу в описанието, ще видите другите ми видеа за Кипър, за Турция и Гърция. А за сега, чао и до нови срещи!